Сега отиваме към здравната тема, с която изпратихме предишната работна седмица. Продължават да се увеличават случаите на коклюш у нас. Карантинирани паралелки вече има и в поне 5 училища в София. Междувременно продължава проверката на двата смъртни случая в Кюстендил, където в петък 2 бебета починаха от болестта. С повече подробности включваме сега Антон Чавдаров с местната власт. Здравей, Тони! Здравейте, да, точно за да проверим какво е положението в Кюстендил след двата смъртни случая в края на миналата седмица. Сме с кмета Огнян Атанасов и с отговорника по етническите въпроси Петър Ригов. Добро утро, господин Атанасов. Първо най-важен въпрос, има ли нови случаи регистрирани в Кюстендил? Към момента няма регистрирани нови случаи на територията на община Кюстендил, няма, т.е. няма доказани случаи. Притеснение обаче сред хората има ли след тези случаи? Нормално е хората, като са видяли, че има два случая смъртни, което е изключително голяма трагедия, да се притесняват, но въпросът е, че са само тези две деца били болни. Други деца, заболели на територията на община Кюстендил, доказани няма, така че притеснението сред хората не бих казал, че е високо. Въпросът е следния, че тестовете се правят единствено в три държавни лаборатории в София. PCR-и по места и страната не се правят. Може да се правят само в частни лаборатории, което се заплаща. Нали? От тази гледна точка е малко по-труден достъп до тестовете. Но място за притеснение на територията на община Кюстендил няма. Нашата област е и под средното, в ниските нива на заболеваемост на фона на другите области в страната. Ние сме взели съответните мерки по да направим информационна кампания за вакцинирането, защото най-важното нещо е да се вакцинират децата, и затова ще каже повече господин Нигов. Но бих искал също така да допълна за нещо. Аз също съм баща на две деца. Едното е на 3 години. Значи, призовавам родителите, спазвайте и народните повери и бавени деветини, както се казва. До 40 дена детето трябва да има контакт единствено с семейството си. Не случайно старите хора преди години са го измислили и това е било точно да се предпазят децата от подобен тип заболявания. Така че вакцинирайте се и спазвайте 40 дена, поне пазете децата да нямат добри с други, докато дойде време на втория месец да им се сложат ваксините. В този ред на мисли нещо повече за това как са се заразили тези две деца, разбрали се, знае ли се нещо повече за това? Ами господин Игов може да даде малко повече. Господин Игов, знае ли се? Най-вероятно са заразени от хора, които са прекарвали болестта безсимптомно. Това е основната версия, по която се работи. Важно да се каже, че ние стартираме една информационна кампания още днес за ползите от вакцинация, как може да се изгради щит, какво може да се направи. Особено внимание ще обърнем към бременните, които са в последното 3 месечи, за да може при евентуално раждане децата вече да са защитени и така. Те бременните като цяло, какви са настроенията на гласите? Съгласни ли са да се вакцинират в тези последни месеци? В интерес на истината не сме направили такова проучване, но благодарение на информационната кампания, която ще стартираме още днес с доктор Исцелянова, с доктор Томо, вече са проведени разговори. Мисля, че мнението ще е положително. И ще започнат и бременните, и тези, които не са вакцинирани, да се вакцинират против коклюш. Притеснение в квартала има ли? Не, към момента всичко е спокойно и мисля, че напрежение няма. Работим активно и с здравните медиатори, които имаме в квартал Изток, така че място за притеснение няма. Пак казвам, заболеваемостта в община Кюстендил е много под средната, даже в ниските граници за страната, така че проблем в Кюстендил на практика няма. Въпросът е, че трябва всички да бъдем отговорни, да се вакцинираме, да спрем малко с антиваксърските настроения, да не се отлагат вакцинации на децата без медицински причини, както и на възрастни. И пак казвам, препоръчително е семейства, в които се очаква младо да се роди дете, родителите и околните да се вакцинират, за да бъде сигурно, че няма да се предаде на детето. Важна препоръка. Това от Кюстендил, няма нови регистрирани случаи тук след двата смъртни от миналата седмица. Благодарим ти, Тони, за тази информация. И сега още по-важна препоръка от човека, на чиято експертиза така винаги разчитаме, когато се случи някаква такава, хайде да не я наричаме епидемична, защото не и не звучи със сигурност по медицински издържано ситуация, но когато имаме увеличена заболеваемост от едно или друго заболяване, от една или друга болест. Професор Тодор Кантарджиев, включваме сега на пряката ни линия и ще черпим от неговата експертиза, за да получите, уважаеми зрители, най-добрите съвети.
Здравейте, професоре, много благодаря, че се включихте, макар и от разстояние в ефира ни, защото сте ни много необходим към днешна дата. Първо, за да малко потушим, може би, всяването на паника. Второ, да обясним точно за какво става въпрос и защо стигаме до тази ситуация. И трето, за прословутите ваксини. Вече в България, като чувам за ваксина, знаете, една голяма част от обществото ни казва, ето те пак почват да ни облъчват. Това е към нас медиите. Така че да започнем едно по едно. Първо, има ли място за паника на база на тези бройки заболели деца? За съжаление, наистина за съжаление, безкрайна трагедия е това за родителите на двете бебенца в Кюстендил. Как да се справим с тази ситуация? Здравейте! Вече повече от 4 месеца предупреждавам именно за това, че коклюша е най-опасен за децата в първите месеци до първите ваксини срещу коклюш. Взимам повод от този неприятен случай да ви кажа, че днеска започва Европейската седмица за ваксините. Европейската седмица за ваксинациите, която казва колко са важни ваксините за съвременния европеец. Точно преди 5 години започна една програма на Световната здравна организация за повече ваксинация сред хората. Защо? Защото дори едно заболяване като коклюша може да е опасно. Сега, каква е опасността от коклюш? Тя е най-голямата опасност е за новородените преди първата ваксинация, особено тези родени от майки, които не са наскоро ваксинирани срещу коклюш. Именно по данни на Центъра за заболяванията в Атланта, Джорджия, може би най-авторитетната световна институция, смъртността при децата в първите месеци, първите 3 месеца, смъртността от коклюш е от 1 до 3%. Иначе коклюша за по-големите деца, особено тези, които имат ваксинация, не е така опасен. Верно, кашля се, дълго време се кашля, но не се умира. Именно по данни на Световната здравна организация, 2014 година е проследена голямата епидемия от коклюш в развиващите се държави с 24 милиона болни, предимно деца, от които 160 хиляди умират. Това значи прави някъде смъртността при неваксинирани около 1,5%. Разбира се, не бива да се говори за смъртност, а трябва да направим така, че всичко, което трябва да е ваксинирано, да е ваксинирано. Това, което предупреждавам от 3 месеца, семействата, които очакват да се върне майката с новороденото, трябва да се ваксинират, особено тези, които ще бъдат непосредствен контакт с бебето. Евентуално бабата и дядото, ако ще помагат, и задължително бащата. Разбира се, има ваксина и трябва да се говори с лекар и тя да бъде изписана, защото ваксините, както знаете, са лекарства и се изписват с рецепта. Да, какво ще кажете обаче и за бременните, тъй като стана въпрос за бременните? Те позволено ли е да се ваксинират или е хубаво да не се ваксинират, докато не се роди детенцето? Знам ли? Чудесен въпрос. Цяла Западна Европа и Съединените американски щати, държавите, които имат най-голям опит с тези ваксини, практикуват бременните след 6-я месец да се ваксинират. Защо? Защото след 6-я месец всички органи на бременцето, което ще се роди, вече са изградени и няма никаква опасност от него. При нас обаче, в нашата родина, съществуват разни такива, как да ви кажа, завишени оплахи към ваксината. Именно затова от години по мас-медия така обяснявам на жените, които ще планират своята бременност, че е хубаво преди забременяването да се ваксинират. Но може абсолютно безвредно да се ваксинират и в последните триместри на бременността, както го правят в Европа и Съединените щати. Как се разпространява това заболяване? Вече сме в ситуация, влизаме в такава ситуация с вас. Бебето е родено, семейството така е ваксинирано, най-близките, които ще са в неговото обкръжение. Знаем обаче, че започват едни разходки, срещи, майки с деца и така. Това предпоставка ли е за разпространение? Как се разпространява изобщо тази болест? Толкова ли е лесно? Повече от 4 месеца предупреждавам
И повтарям това, което нашите баби и прабаби казвах. Първите 40 дена, значи първите месеци до първите ваксини, детето трябва да си бъде с майката. Питата за бебето в България се прави след 40-тия ден. Защо? И защо се събират само жени? Събирали са се само жени? Защото те са си при децата вкъщи и няма какво да пренесат. Мъже не идват при новороденото, защото ходят по пазари, кръчми, събират се много хора и могат да пренесат заболявания. Сега, как става пренасенето на заболявания? Конкретният ви въпрос. Конкретният въпрос беше обикновено. Хора, които са вакцинирани, които вакцинацията вече е отслабнала, вакцинирани преди 20, 30, 40 години, могат да прекарат леко заболяването или да са носители на бактериите. Именно затова бабите и дядовците представляват големия риск да заразят новороденото. Именно затова бащата, бабата и дядото, ако ще гледат детето, трябва да се вакцинират преди връщането на родилката от родилния дом с новороденото. Добре. И още нещо искам да ви попитам. За някои заболявания си говорим от време на време, когато се повишат случаите от нея, независимо, в случая не конкретизирам, че има прозорец на болестта. Тоест 10-15 години всичко е спокойно, няма случаи или има, но те са незначителни като процентно съотношение. И в един момент този прозорец се отваря и избуяват много случаи. Изведнъж стават много болните. Защо? И това като явление касае ли и коклюша, или тук изобщо само единствено го отдаваме на вакцинационното покритие? С думата отваряне и затваряне на прозорец много добре илюстрирахте така наречения колективен имунитет. Това е натрупаният имунитет сред населението. И мога да ви кажа следното. Когато има добро вакцинационно покритие над 95%, особено за респираторните инфекции, имунитета е достатъчно напрегнат и не се появяват случаи, и даже децата, които не са вакцинирани, защото са болни от нещо друго, и децата, които не са изградили имунитет, 2-3-5% са запазени, когато имаме много вакцинирани. Хубаво, казвате 10-15 години и изведнъж някой си казва: абе, за какво да си вакцинирам детето, тази болест е няма. Това го казва, и то в нашата страна вече лошите неща се казват публично, говори се публично, пишат се разни неща, журналисти с цел увеличаване слушаемостта и гледаемостта започват да ги повтарят. Хората се дистанцират от вакцинациите. Както виждате сега в страната, няколко десетки хиляди деца не са реимунизирани. Това е опасно. Мене, което ме плаши, че вакцината е комбинирана, и когато нямаш защита, вакцинационна защита от коклюш, нямаш такава защита за детски паралич и дифтерия. За коклюша много се говори, напомням за дифтерията. Последния случай 1993 година в села в Сливенско. Бях млад национален консултант и ме пратиха. От 7 деца 6 починаха. Това е дифтерията. Именно за това, хора, вакцинирайте си децата. Професоре, връщам ви, на финала сме на разговора, но имам още два въпроса. Връщам ви на начина на заразяване, обаче добавям към това и симптомите. Ако около нас се изкашля някой, ще се заразим ли? Толкова ли лесно наистина се случва това заразяване? И какви са симптомите? Какво да следят родителите? Ако не сме вакцинирали или сме вакцинирали много отдавна, то тогава вероятността да се заразим е доста голяма, защото индекса на предаване на тази инфекция е много висок. Един кашлящ болен заразява 17 души. При коронавируса един заразява 2,5. Значи, правите сметка колко по-висока контагиозност има тази инфекция, почти като морбилите, където един заразява 23. Значи вероятността за заразяване е много голяма. 6-7 дена след контакта с бактерия, който е във въздуха, вече могат да се появят първите симптоми. Заболяването има три фази. Първата фаза е катаралата. Хрема, запушен нос, болки в гърлото, прояви на бронхит, лека температура.
обща отпадналост. След една седмица се навлиза във втория период, където започва кашлицата. Кашлицата, която е с пристъпен характер. Всяко дете, което повече от 10 дена кашля, кашлицата е придобила пристъпен характер. По време на кашлицата се чува вдишване, магарешки звук, казва се реприз, или по време на кашлицата повръща детето, или по време на кашлицата му тече кръв от носа. Тези пристъпи са от 10 до 30 на денонощие. Има ги и през нощта. Това е коклюш. Лечението оттам нататък. Много важен, много хубав въпрос. Интелигентните журналисти го задават. Благодаря ви, лечението професор. Е с макролидни антибиотици. Колкото рано, по-добре. Когато се появят вече пристъпите на кашлицата, ако се взима макролиден антибиотик, изписан от лекар, то ще се кашля пристъпно само седмици. Иначе се кашля месеци. Благодаря ви, професоре. Надявам се наистина да сме дали полезна информация за нашите зрители, да сме успокоили известната ескалация на паника, напрежение, но разумно, за да имаме предвид, че това не е шега работа, че трябва да се вземат мерки и да имаме предвид, когато казвате и се планира бременност, и се очаква да се роди бебе в един дом. Особено към днешна дата, когато има повишаване на заболеваемостта от коклюш. Благодаря ви. Очаквам ви скоро в студиото ни. Ще продължим да ви тормозим от време на време, защото имаме нужда от вашата експертиза в такива ключови моменти. Сега, уважаеми